Добър ден и добре дошли в моята поредица, а именно прерисувам стари мои рисунки. Днес ще рисувам една рисунка от преди 2 години, малко повече от 2 години. И имам едно правило за това предизвикателство. И това е да не ми казвате, че новата е по-зле от старата, защото поради някаква причина, когато го правя това, аз не съм го правил от отдавна, смисъл да го кача в социалните мрежи и мнението на хората е, че старата рисунка е по-добра от новата. Не е по-добра. Що го правя? Това го правя от време на време, когато изгубя мотивация и не знам какво точно ми се рисува и си мисля, че рисувам зле. Затова вземам стара рисунка, рисувам я наново и има два варианта. Или съм като, вау, аз наистина съм се подобрил за този период от време. Или, о мага, забравил съм как да рисувам. Това не е микрофон, това е острилка. Ама искам да се чувствам като нея фенси ютуберите, които си държат микрофон в ръка. Тази рисунка ми отне повече време, отколкото очаквах, просто поради факта, че трябваше да ставам, да спра да я гледам и после да се върна и да видя как да я довърша. Покрай нея направих 3 скици, които няма да ви показвам, защото ту ги харесвах, ту не ги харесвах, но идеята ми е, че ми е изключително трудно да скицирам, когато снимам. И не знам защо. Това да имам опцията да си гледам процеса назад, какво е било, въобще не ми е от полза, защото аз много от случаите, когато напредвам в процеса, аз искам да се върна назад, но някои пъти вече съм направил твърде големи промени, че да се върна назад. Тази рисунка по-добра ли е от тази преди 2 години? Не знам, честно казвам. За да придобием по-добра представа какво всъщност се случи накрая. Стара, нова. Стара, нова. Вече виждам коментарите, че старата е по-добра от новата.